Господин президент, уважаеми дами и господа министри, уважаеми дами и господа. Изключително ми е приятно да присъствам на тази церемония за пореден път, за поредна година, защото тя дава импулс и мотивация на хората, които работят и живеят в градовете в България. Това е много хубаво, че аз точно връчвам наградата на перспективен град, защото съм убедена, че това е така и то от практиката, мога да го потвърдя, вие знаете какво работя. И това е Стара Загора. Тук е кметът на Стара Загора. Заместник кмет. Заповядайте. Заповядайте, да. Приятно ми е да ви връча наградата и да ви пожелая да продължите да се развивате успешно, както до сега.